Здравейте! Днес на вашето внимание автокъща Refined Auto ви предлага този абсолютно перфектен, както технически, така и визуално автомобил, а именно Audi A4. Автомобилът е 2017 година. Двигателят е двойка дизел, 190 конски сили, Quattro. Автомобилът е клиентски, оставен е при нас от наш клиент за продажба. Алуминиеви джанти с чисто нови гуми, 18 сола, биксенонови фарове с дневни LED светлини, халогени, преден заден парктроник, също така има и дистроник. Автомобилът е изцяло обслужен, всички такси са платени, пълен KLS, S-Line, кожен рекаро салон, дигитално табло, след малко ще ви ги покажа екстрите, прибиране и подгряване на огледалата, система мъртва зона, отзад е с подлакътник и къп холдър, също така има и отпред. Серво отваряне и затваряне на багажника. Сега ще го и запалим. Километрите са 220 000. Навигационна система, плюс актуална карта за България, автоматична скоростна кутия, къп холдери, безжично зарядно за телефон, автоматични фарове. Ето го и контролера за дистроник, автопилота, система за следене на пътните ленти, автоматични чистачки, пера за смяна на скорост от волана, воланът е есков с перфорирана кожа. Ето го, километража е дигитално табло, по-скоро не километража, дигитално табло. От нас е това. Повече информация за този автомобил може да получите на телефонният номер, оставен в обявата. Желаем ви всичко добро!